Идеята ни е да запознаем децата с същността на този празник и затова сме поканили отец Велико от храма Света Троица в град Добрич, който ще ги запознае с ценностите на семейството, с добродетелите в едно семейство. И тъй като семейството е основната единица на обществото, най-важната, затова сме поканили родителите на нашите ученици заедно да поговорим за семейството, заедно да споделим традициите в нашите семейства, обичаите, които спазваме, които тачим и заедно да се забавляваме малко в този ден, за да докажем за пореден път, че родители, ученици и училище са едно семейство. С участието на ученици от всички класове ли или кои участват? Да? Всички деца от първи до сети клас участват. Имаме една малка драматизация, която е много интересна. Надявам се на публиката ще й хареса. Подготвили сме игри за родители и ученици. И разбира се, накрая има и изненади за всички деца. Днес е един от 12-те големи Господски Богородични църковни празници през годината, именно Въведение Богородично, когато родителите на Света Богородица Йоаким и Анна са завели своята дъщеря в храма да се поклонят, когато тя е била на 3 годишна възраст, както са обещали. Защото тя им е била дадена по Божие чудо, тъй като те са били престарели и Бог им е известил, че ще имат дъщеря, дете, което ще бъде майката на Спасителя на човечеството, именно нашия Спасител Исус Христос, Синът Божий. Праведните богоотци Йоаким и Анна са пример за християнско семейство със своята вяра, любов към Бога, към ближния, самоотверженост и които въпреки всички трудности, които са имали, това, че не са имали дете до преклонна възраст, са останали истински верни на Бога. И нека всички ние да взимаме пример от тях, да изпросим молитвеното застъпничество на Света Богородица, да бъдат те пример за вяра в Бога, за надежда, за спасение и любов към Бога и ближните, към всички. За всички, т.е. нас, за всички деца и децата, да им дава Бог успех в учението, в живота, да радват своите родители, своите близки и много успех желая на всички ви. Амин. Училището е средищно училище. В него се обучават ученици от 4 села. Дончево, Драганово, Панец и Богдан. Не сме с много ученици. Може би това ни прави да бъдем много сплотено училище. Работим по много проекти и национални програми. Като тази година успяхме да се класираме в няколко национални програми. Искам да отбележа, че едната от тях е културните институции като образователна среда и сега скоро предстои учениците ни да посетят музеите в град Добрич, където да бъдат проведени занятия по история, по български език. Освен това сме класирани за участие в националната програма Заедно в изкуствата и в спорта. Ръководител на група за танцово изкуство при нас е хореограф-педагог Гергана Димитрова от средно училище Климент Охридски в град Добрич.